но скоро ще окупират целия интернет. Предстои ви да видите две изпълнения, които ще поставят началото на нова модна линия в градския фолклор. Първото парче може да оглави не само класациите, но и Менделеевата таблица. Добър ден. Добър ден. Казвам се Радост Тодорова Жабова от град Твърдица. Реших да представя няколко авторски песни. Всъщност те са две. Обичам да пиша стихове и текстове за песни. И значи поне съм 12 клас, завършвам тази година и написах няколко текста за любимите си предмети. А кои са любимите ви предмети? Математика, биология и химия. И между другото имам... Химията, бихте ли казали едно двустишие? От това, което сте написали, или четиристишие? Химията изучавам за последен път. Лошо смесих веществата, сълзите текат. Даскалката ми подава проветките. Аз ги смесвам и се моля да не гръмнате. И ето почва нещо да кипи. И аз падам на колене и се моля на всички богове да не гръмнеме. И ето